Добро утро! Добро! Да кажете вие колко време седите тук, има ли изгледи да ви пуснат да се прибирате към България? Изгледи няма да ни пуснат, 2 дена да седим тук. Не се знае кога ще ни пуснат, на кои граници минахме немски, все ни пуснат. А казаха ли ви кога ще ви пуснат, защо не ви пускат? От 9 часа сутринта до 3 часа на обяд пускат. А през останалото време минават други коли? От 3 часа и половина сутринта минават всякакви коли, освен български и румънски. И молдовски. Ние сме най-заразени. А тук при това положение, както сме, може да се заразим много по-бързо, отколкото ако сме си в домашни условия и сме под домашна карантина. Тук нямаме условия, няма тоалетни, няма нищо. Да. Ето, отиваме при още едни наши сънародници. Добро утро! Добро. Вие коя вечер сидите тук? Ами трета вечер. И не ви пускат да си ходите. Не, защо? Дават ли ви обяснение? Никакво. Никой не е дал обяснение. Никакво. А пробвахте ли на друго място да минете? Пробвахме на всяка и не напускат изобщо. Ето вижте, хората не могат да се приберат по домовете. Нямаме хляб, нямаме вода, нямаме. Ядене няма, вода нямат, никой не носи поне вода да ни дадат. Не то, че гладуваме, то починахме. Дайте да го видите това, Бойко, дай казал, че коридорите ни са отворени. Да, ама ние се прибираме и внасяме пари в тази държава. Ние сме граждани. Граждани.